къде си, мил монстре? Ти ще спеш и само да ме викаш за щало и нещало. О, какъв джуниор ме чака, ех! Моля ви се! Това, брат, не е честно. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod Prop Hunt. Или иначе казано, криеница. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Тази вечер има огромна вероятност да съм наживо в Twitch профила ми, така че линк към него ще откриете долу в описанието и разбира се, може да минете и да гледате. В колко точно може да започнем, не съм сигурен. Просто си включете известията и очаквайте. А сега ви пожелавам приятно гледане. Но с Васето сме от един отбор. Ай, тримата сме един отбор. Крием се! Имаме Рори. Някакви. Това скинове. Това скинове на герои. Как да се трансформирам? Не знам с кой бутон. Беше, ама съм цели. Ами вас, аз влизам зад камиона. Аз влязах под камиона. Къде има нещо? Къде, къде? Лаудвън, лаудвън! Аз съм вътре. Аз съм отпред на вратата точно на входа. Ама не, те са тук, аз съм под ремаркето на камиона, човек. Единствено на... камион, който е с закачено ремарке, ще го видиш. Аз съм точно в началото. Ти какво си? Пуканки. Точно в началото съм и стоя зад една ограда. Като се разсея, ти ще... Така, виждам един сладур. Не искам да седя на едно. Майко, аз излязох. Ще пукна. Ще пукна. Как да махна това за... Как да се, да се заклиня да не мърдам? Не умрях. Тихо! Има един при мене. Маняк, разкари се! С ц... Бомбардират ме навсякъде за помощ! Това мина над мене! Чакай малко! Маняк, кара, разкарай се от тука, бе! Оле, майко, колко е слаб! Оле, майко, колко е слаб! Монстре, помогни ми! Чакай малко, аз си мислех, че някакъв месец вас съм носил сексия със себе си! Динозавър! Аз се махам от тука. Аз съм се скрил в някакъв офис тук. Давай, кажи къде си да се намерим. Чакай! Те всички влязаха при мен. О, не, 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 не. Моля ви. Аз съм зад една кучешка колиба. Разкарай се от тук, да, отвънка съм. Точно до старта, човек. Чакай, че при мен ме търсят. О, мага, дожрах, да дожрах! Така, няма никой при мене. Кажи като влезеш в компютърния офис. Как да вляза, бе, маняк, има хора пред мене. Еми именно, ние сме, аз съм вътре. Монстъра, не бутай стола. Да, малко късно го каза вече като го бутах. Не като да искате. Ух, той отваря шкафа до мен. Я ви снимката отгоре. А защо проверява насам? Дали ще мога да вляза в тази кучешка колиба? Okay, така, брат ми, колиба. Разкарай се от тука. Е, мен ли ме стрелят? Чув ги следно, мен ме стрелят. Се чува силно, да. Чекай малко да намалят пуцането. При мен до сега нон-стоп е имало хора. И все още продължава да има добре. Двама са вече, сам умрях. Няма игра. То не ме видя! То не ме видя! Дали ме сега? А, динозавър! Май ме видяха! Но се разтой мене, бе! Лили, майко! Няма игра, брат. Тя път по... Тя само тука ли седя? Това врата ли? Не врата. Това за тебе е врата само, Васе. Да, масо там влязох. Да, да, там е проблема, че. Ей, я натисни бутона. Е, там червения бутон. А, това е инструмент за сканиране. По-добре да не го пипам. The only tool that props use. А, чакай, това ние мога да го ползваме. Ако ще сменя... Anti-killer scan tool. С мишката. Как да го взема? Леле, то къде се е наврял. Това не го взима и това да го взима. Тапанар, нали го взех предния път, аз си умрях така, бе. Не. Нали съм ти казал на тази карта не пипай червените бутони. Всеки те убива. Shut the fuck up! И чу ли какво се чу? What the fuck? Shut the fuck up! Еми брат, сорта ме излага. Ама аз не знаех какво е, наистина. Еми то и аз не знаех, забравил съм. търсим. Излизай под камиона, сакират всичките. Какво се мърдат неща? Чакай. Тука чувам някой. Или така поне си мисля. Под камиона има костенурка, ама тя май винаги си била там.
A homeless man approached me and asked for a dollar, so I kicked him in the head. He fell asleep. Има тиранозавр. Убил го. Брат, защо си тука някъде? Пуцането, как да го намеря? Ето, убих го! Мале, стрелянето е много готино, човек! Той е готино, ма е прекалено зле направено като шум. Чакай! А, монстър, здравей! Къде си? А, здравей! Тука няма никой, тука до сега търсеха между другото, така че дай да се маха. Добре. Ето в този край не са. А, чух нещо тука под камиона. Аз ти казвам, да, тук има някъде някой. Пусни си фенера със евчето. А, човек ли беше? Не. Със еф, да. Чакай, чувам някой. А, Шорт, здравей. То останаха 7 човека. Майш са вътре. Всички са в... Айто го един. Виждам го. Къде? Е, убиха го с бомба. Убиха го с бомба вече, няма значение. В склада иначе. Васе! Видях един. Васе. Къде си? Ела в склада. Къде си ти? Влизам в склада. Добре, тук съм до тебе. Така, здравей. Чакай малко. Аз знам преди един къде си криеше. Искам да погледна това място. 5 човека. Това... Човек ли беше? Тук със сигурност има, ама... Е, не му вляза. Има червен бутон. Ако му цъкна ще стане нещо. Не! Не, тук не стане нещо. Е... Васе, няма никой. Не чувам там това. Пусна се водата. Чува ли го? Да, аз я пуснах. Да, как? Ти не си влизал вътре. Натиснах на вратата и штракна. Да, няма отзад. Там това е. Чувам нещо някъде и не знам какво става. А! Отвън! Е, тука! Чакай. Ето го! Къде? Отвън! Кенче. Нищо не виждам! Брат, това замъзяването, докато стреляш, ще бъде лошо. Има много ефекти, човек. А ти викам, аз намерих. Ето го! Добре. Как ми го взе? Аз не го взех, някой друг го взе. Пинто. А не, май аз го взех. Чакай, ама аз имам бомби и всичко имам, какво го говориш? Колко кило имам? Не ти трябва левел. Не знам. А! Чук някой. Спечелихме. Ей, мост килс, имам най-много убийства. Точно. Значи съм бил полезен. Аз си мислех, че съм бил най-безполезен. Айде да се крием заедно. Аз знам къде е. Къде има чашка? Отвънка имаше някакви малки. Вътре отвънка има. Добре, да, отвътре. Дайте, влезте вътре. Ето чаша. Чаша, готова, чаша съм. Монстър е, къде си? Давай, взимай чаша. Чакай, се трансформира в чаша, къде сте? Добре, ето ме. Аз съм до монстъра. Къде ходим? На къде? Не знам. Аз съм. Бързо. Не, навън, навътре, мазо. Бързо, 2, 1. Запари вратата със себе си. Не! Майко, мазо, е край! Монстър е. Пичове, умирам. Аз се скрих зад камиона. Зад камиона съм. Нямам видимост! Майко, огърми се! Аз съм зад гумата на камиона. Леле, човек! Леле, качих му се на главата! Леле, майко, помощ! Пичове! Може да питам как се локваше предмета, за да не мърда. Ца! Супер. На такова място съм, че или ще ме намерят веднага, или няма никога да ме намерят. Айде, това замина първи. Останахме само да ви кажа, аз, монстър и още двама. Да, и единия беше до мене. Много бързо умряхме, динозавър е при мене. Да ме забележи така. Абсолютно да. Брат, моля вляза в кофата. Това е вариант, так ще някой да ме намери без таунта. Не знам. Твърде съм очевиден, за да ме видят. А... Те не мърдат половината си, дето се оглеждат на едно място. Проблема е част... А, ето един. Ей, знаете ли един я къде се качил, бе? Той отгоре на сградата. Да, има някакъв... Нещо мръдна до мен. Майко, как се пуца? Аз съм отвън. Той стреля? Ей, аз. Ама... Видяваме. Къде отвън? Леле, динозавър! Леле! Леле! Бегай, Василе. Бегай. Газ. Не скачай, не скачай. Маняк, не го виждам. Яс. В
трупа му съм. Те тази количка, по те тази количка. Чакай, виждам ли се в трупа му? Не. А, не, брат. Не, труповете изчезват, не му стоя в трупа. То тъмно ме погледна. Ужас. Динозавър още е тука. По червената отиди. Бързо. Чакай, чакай. Махам се. Къде е динозавъра? Аз си чакай! Динозавър. Ето го! Виждам някаква чашка. Ара, запати ли си? За тебе, за тебе! Идва! А, той е някакъв голям динозавър. А, някакво кенчи. Къде отиде, бе? Зави в една глуха уличка, динозавъра. Тук е. Сега ще го видиш. Чакай. Оти... Та, отиди към тебе тръгна, към тебе тръгна динозавър. Тихо! А, не, влиза в сградата. Бягай! Не, не. О, този аутплей. Двама са. Не мърдай. Да! Защо мърдна? Еми, защото ме видя, брат. А, не, нищо, нищо. Обаче монстър е на топ мястото, чувак, смисъл. What the hell? Монстър, ти си толкова очевиден. Толкова очевиден. Искам ли да мръдна? Не, няма, не искам да си взема победата, да съм сигурен. Е, сега мърдай. Не, не искам да си издавам мястото на другия отбор. Мога пак да реши да се скрия, никога не знаеш. О! Братни ме, динозавър! Аз пак ще стана чашка. Чуря се отвън... Никога ако съм пълни. Или вътре е по-добре. Але, аз умрях май. Оу, шит. Оу, шит! What? Ме! Къде се заврях? Стоя пич се заврях на... Много добро място. Той е клавиатура под окачването на буса. А, как си тука, Василе? Не. Тихо! А, не, чакай, не е добро място. Василе, всички го знаят, че те избият като куче. Всички го знаят. Винаги поверят тук. Добре. Нека сега проверят. Малко назад е по-трудно да те видят. Малко по-назад. Те не могат да се допират до стена, те не могат да видят. Ако да е така. А! Бягай! Динозавър! Мърди ме! Тя ти му мина по главата. Чакай, затвори го! Майко! Не скачай! Е, няма как да не скачам! Ако не скачаш, нямаше как да те стреля. Аааа! Навънка, те имаме голната му бият. Ти ме си селата кола, бе, не ме! Не мърдаш! Мале, брат! Беги! Не! Виж къде е смърчак, брат. Ужас. Последен рунд. Време за убиване. То шум. Не знам. Отвън съм. Аз се обиждам. Убих един. Първия кил. А така. Двигател. О, в майната ти. Тук има други работи. Монстъра умря. 8 човека. Стъкнах се. О, не. Помощ. От малкия камион има. Помощ. Моля ви се. Това, брат, не е честно. Моя късмет е просто уникален. Радвай се тогава. Вие убихте всичко, бе. На малкия белия камион има един отзад. Ама тя ме почне търсят само мене, бе, не дей. Тука? Бият някой, фака. Тука? Ма, а! Чашка! Мизерник! Аре бе! Остава ви, та чашка умря. Шибате... А, оцели, а. Добре. 15 пъти оцели! Само шортника остана. Може да познаеш къде е шорта. Не, тихо, топа! Там горе, нали? Не. А как ще е там? Ти добре ли си? Никога. Чакай. Мизерник! Той не таунтва! Е, ти си от другата страна, така ли? Да. Той хитва, оле, това те защитава, не. Ма той те знае точно кое си човек. Моля? What the fuck? Шорт? Тихо. Моля те. Айде! Лека! Не! Лека! И така, до тук ще приключваме с пробхънта. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте, разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!